Обични в Господа, братя и сестри, ден на Възкресение, да просияем от тържеството и един други го да се прегърнем. На тези, които ни ненавиждат, да кажем братя, и всичко да им простим заради Възкресението, и така да възкликнем: Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи, и на тия, които са в гробовете, дарува живот. Отново сърцата ни са преизпълнени с неописуемата и несравнима радост във възкръсналия наш Господ Иисус Христос. Отново благодатният огън от гроба Господен озарява с ярката си светлина цялото творение и свидетелства за чудото на Христовото възкресение. В този ден Светата Православна Църква тържествува победата на живота над смъртта и, разпръсквайки сияйните лъчи на Възкресението, приканва всички свои чеда да прославят Христа Спасителя за безкрайната му любов към човеците. За нас смъртта, на която сме станали подвластни поради грехопадението, е най-голямата трагедия. Но несъмнено най-голямата радост и най-голямото тържество е Христовото възкресение. То ни освободи от робството на смъртта и отново ни отвори вратите на рая. Със своето възкресение Спасителят ни дарува радост, съгласно Неговите думи, за да пребъде моята радост във вас и радостта ви да бъде пълна. Със своето възкресение Господ възтържествува над ада и ние ликуваме заедно с цялото небесно воинство. Твоето възкресение, Христе Спасителю, ангелите възпяват на небесата и нас на земята удостой с чисто сърце да ти въздаваме слава. Възкресението е най-великото таинство, което промени целия свят и хода на човешката история. В него намираме упование и сили да се борим с злото и греха, като вярваме и очакваме и нашето лично възкресение и вечен живот в Царството Божие. Христовото възкресение зове всеки от нас да се обнови, да се преобрази, да се отдалечи от отчаянието, от скръбта, от притеснението. Нека отворим сърцата си за тази велика любов, която Господ ни дарува, и да й отговорим с вяра и дела на любов към Бога и към ближния. Нека се постараем в мислите и сърцата ни да има място за всеки, който е в нужда, за всеки, който боледува или страда. Да го дарим с Христовата любов, да го подкрепим и да му дадем надежда. От все сърце и душа пожелавам радостта от Възкресението Христово да преизпълва всички вас, свещенослужители, монаси, монахини, църковнослужители и всички православни християни в пределите на богохранимата Неврокопска епархия. Благодата на възкръсналия от мъртвите наш Спасител, Господ Иисус Христос, да бъде с всички вас, духовни наши чеда, да ви закриля и съпътства при всички дни на вашия живот, да ви пази в крепко здраве и сили, за да продължи всеки своето високо отговорно духовно, църковно и обществено служение. Отечески ви поздравявам с вечно радостния поздрав: Христос воскресе!